Те са двама. Те са най-успешното клавирно дуо в света. Те са Аглика Генова и Любен Димитров. Аглика и Любен раждат своето клавирно дуо съвсем спонтанно. Това се случва през 95-та година на солов конкурс в Сеул. Недостигът на инструменти за разсвирване ги принуждава да пробват да свирят едновременно. Професор от клавирната катедра на Музикалната академия в Хановър чува естествения синхрон, който се получава между двамата и им предлага да опитат нещо от класическия репертуар за клавирно дуо. Именно този момент на сливане на двете половинки в едно цяло се оказва съдбовен за тях. Само за 3 години дуото Генова Димитров печели всички авторитетни конкурси за клавирни дуа по света, между които Мари Дранов Майами, Белини Италия, Токийския конкурс и успяват да постигнат феноменални резултати, недостигнати до този момент от нито едно друго клавирно дуо по света. Интересно беше предложението, например, да имаме дебютното ни концертно турне в Япония през 2004 година и в рамките на една седмица да свирим 5 концерта и в тези 7 дни да е включен също и пътя. И също така от тези 5 концерта да имаме 3 различни програми, на един роял, на два рояла. В тези програми да е включено Пролетно таинство на Стравински, което е 40-минутна пиеса, без да стане човек от роял, и то в оригиналната версия на автора за един роял на 4 ръце. Плюс Бърнстейн, симфонични танци за два роя, плюс Порги и без Гершвин. Такава програма в Европа не може човек да издържи, но японците издържат.